Това е един от най-печелившите трейдове от последния месец. Ето защо отворих тези две позиции в петрол и злато. Първо излезе новината, че щатите ще пренасочат 20 000 ракети против дронове в Близкия изток. Това беше сравнително второстепенна новина за пазарите, но остана на радара ми. След това излезна новината, че Международната агенция за атомна енергия е приела резолюция, че Иран не спазва ангажиментите, които са поели към тях. Това със сигурност имаше потенциал за реакция от Израел и вече следяха ситуацията изключително близо. Третото нещо бе новината, че щатите изтеглят персонал от Близкия изток заради напрежението покрай Иран. Това вече беше и потвърждението, че нещо се случва и най-вероятно се чака някаква ескалация с Иран от страна на Израел, защото иранските ядрени амбиции са доста сериозна червена линия за тях. Разстоянието между Израел и Техеран, което е столицата на Иран, е около 1600 км. С един F-16 ще му отнеме около час и половина, час и 45 минути, за да прелети това разстояние с около 600 мили в час, което е 160 км. И съответно това означава, че атаката най-вероятно ще се случи по някое време през нощта, защото все пак ще им трябва някакво техническо време да се подготвят и да заредят самите изстрелители. Тук вече дойде и момент за действие. Изчаках волатилността от американската сесия да спадне, отворих позициите в очакване на ескалация. На следващата сутрин се появи и новината, че Израел са ударили Техеран и ядрените съоръжения на Иран, което доведе до покачване на златото и на петрола съответно и тези резултати, които виждате. Това е само един от начините, по които може да се търгува на пазарите. Бих казал, че трейдинга е като пъзъл, който трябва да решиш и ако успееш, печелиш. Ние в Delta Funded правим пазарите по-достъпни, като финансираме трейдери, които преминават нашите предизвикателства. Ако успеете, получавате 80% от печалбите с сметки от 5 до 100 000 евро. Най-евтините предизвикателства започват от 35 евро. Ако искате да започнете, просто отидете на deltafunded.com и започнете през нашия дашборд, регистрирайте се. Има безплатно предизвикателство, което може да изтествате платформите, какво предлагаме и това е.